Бе, момчета, тръгваме. Айде, още е пичи. А разбраха ли си, че къде трябва да се издукчетата? Е, нали, изключително за това. Йорите, тук сме фафа, айде. Ама тухчетата трябва да се редуват ляво дясно, май фъглите. Не, не, там ще ги сложим. Нареждайте се от друга страна боса. Хероизъм. Айде. Айде, град сайк. Е, има време, то е дълго това. Шо не е спок? Ще го правя. Ти си мейджо, трябва да се правиш. Това тоя дебъв инсинерия трябва да се спелва. Барабаните. След хероизма. Ако 4 секунди. 26 ми показва на мен, да? 23, да? Това трябва как ма тролва, ма. Искам да видим. Не, излезе. Барабаните. Да ми покажа, че хубаво повър... Първо е инвалид след 4 секунди. 27. Хилваме. Изпусна един. Здраво, здраво. Не е жуйте, пускам видеото. Бийте адовете. Всички на адове. Ех, дей, бе, то не може да е вярно. Ай, мон се, брат. Те ще си ги убият. Един аз може да успе. Мол, си помагате сега с тия втори. Красвам се, вътрежи, май се стрет. Хил, хил, хил. Още духчета. Дръжте бърт, дръжте бърт. Съм на сека нюк. Дайте. Аре, да посъл тук, да е. Ако беше клинкил. Клинкил, майкъм стар. Клин е с фак. Най-град, май.